както бера охлюви, мисля, че фащам костенурката. 3 охлюва големи и смока на 100 години ли, на колко, от тука до Кушовите. Цапвам в ръката. Баждаца в Германия. Надувам се аз, надуса в устата, надуса в ръката. И той шефа вика: оле, Боже ми, кой доктор да търсим? Вика, тя алергична, повръща. Кажете, вика, че й дават и кайсилва ракия, иначе лекарство няма да го изпие. Изпихте с кайсилва ракия. То не е кайсилва ракия, ами лекарство някакво горчикът пилин. Като казах да повръщам. Повръщане вече станах на скелет. Не мога да на себе си. Шефката вика: легни малко. Аз па имам 3-та степен, гуша, задушавам ма. О, Боже, на къде да върна? Какво да правя вече? Задуши ме, ще се покърлясам. И там един циганен па на другия ден, като хвърля една змия върху мени, още по-зле работа. И като ми даде едно старо кафе и едни стари яденита, че 15 часа повръщам, че линейки, че лежа, шефката забряла пък пеща, че се запали леглото. Добре, че се... И тръгвам от Арбана си пеш, отиване и връщане. Ай, здрасти. Голям цирк. Оттам отивам в каручката, изчисти каручката 10 дена. Никой нищо не ти дава. Тук ме среща един циганин, дай ми 10 лева, аз нямам 5 стотинки да ме прихръстат. Те не ми открадна ми зарядното. Едно куче там малай, ужас. Пълна седмица отивам в гората. Един бълг вика: ау, баси. Ма страшна работа, какво ти кажа? 3 чувала набрах охлюви едри. Раздадох ги на приятели, да сяпнат, да се сръмнат, да... Буклуците пред прозореца. Обирам буклуци. От тука до тръгъл и къде се тира буклуци. Аз общ работник ли съм? Това съм. Болярката изчистих миналата година и седях цяла нощ, цял ден. Не се идва. Биренът. Слушай ме добре. Почистиха болярката. Няма кой ти даде една стотинка. Паднах на етажа. Нямам една филия хляб. Нямам пари в себе. Ненов иди ми, мисля, че това запалял болярка. Ма какво ти кажа? Ма чудеса. Тук една бабичка постоянно ма вика: ела, моето момиче, ела. Ела да ти дам да сяпиш и да си сръмиш подарък. Ма какво ти разправям? Чудеса. И то никъде не работи. Светло ли е, метло ли е, метали, разбираш? Да ти пият и разбиват апартаменти и къщи на хората. И аз работа като глух петел за 0 на 0. Това е моят живот. Вчера отивам в Марианче, здравей! Приятен ден! Здрасти, ги. Вчера отивам да видя кривата круша. Бе, къде казва, нате ноки бабче, ноки в цели, една количка, че си работила 33 години, денем и нощем по заведенията, разбираш? Няма такъв. Отивам у Старопрестол на 2 пъти. Трябва да се апнем, да сръмнем, да се ебнем, дъртака на 100 години. Ма това му не прилича, бе, майко, аз съм ти дъщеря, бе. Изгоня ме оттам. Какво ти казвам, че каква полиция имаме и каква държава имаме, не знам. Браво!